Заради силния вятър се наложи пренасочването на 4 самолета към алтернативни летища. Един от тях е пътувал към столицата от Виена. Както виждате на графиката, той е направил 2 захода за кацане в София. Поради силна турбуленция и ветрове от над 60 км в час се налага да се пренасочи и да кацне в Букурещ. След като оставя част от пътниците в румънската столица, машината се връща в Виена. Ето още подробности. Самолетът на австрийските авиолинии е излетял от Виена в 15:30 местно време. Трябвало е да кацне на летище София в 18 часа. След 2 неуспешни опита заради силния вятър се насочва към летище Отопени, Букурещ. Сред пътниците на борда са и министърът на икономиката Богдан Богданов, както и продуцентът Андрей Арнаудов. Прибирахме се от Виена след събития на нашата платформа. Всичко беше нормално по време на полета до момента, в който стигнахме София. При всички случаи вътре изглеждаше страшно и това, което знам е, че пилота реагира много добре. От ръководство на въздушното движение заявиха, че при силен вятър подобни пренасочвания на полети са рутинни и наземните екипи са подготвени за тях. Мога само да ви кажа, че времето наистина беше много лошо, с силен страничен вятър, който е достигал до 60 км в час. Държа да отбележа, че това отклонение става по решение на командира на самолета. Той решава, той отговаря за безопасността. Според авиоексперти, кацане в подобни условия е недопустимо. Това са опасните ветрове, които са пулсиращи, особено са характерни по това време, ноември, началото на декември. След като са извън нормите, силна турбуленция, се отива на резервно летище. Тук просто не трябва да се размишлява. От летище София заявиха за BTV, че в подобни ситуации екипажът трябва да преценява как да действа. След кацането в Букурещ, пътниците са имали възможност да пътуват до София с автобус или да се върнат във Виена. Заради лошото време над столицата вчера са били пренасочени още полети от Варшава, Франкфурт и Рим. Възпоменателна церемония за